Докът било пеленаче, то не спирало да плаче. Майка му да го накара, спряла и да търси начин. Един слънчев ден обаче чула тя за някаква врачка, която искала само дреха или играчка. Напиш лемето, за да каже в крайна сметка ще стане то човек или може би отрепка. Без много да се вайка, отишла нашата млада майка с надежда да ни съобщат простичко от тайка. Циганката видя учен човек с престилка от майчиното гърло, изчезнала заседнала костилка. Обща семейна радост, да се напием нека. Благословена ревлива младост за бъдещия лекар. Минали години, момчето доста чело, учило в чужбини, мъдро високо чело. Научни факултети завършил Левента висше, успоредно опознал Волтер, Сартър и Ницше. И решил да спира да катери обществото, за да разбере битието, да си вложи съществото. Бачкал като чистач, за да има за насъщния. Спомняш ли си учения с престилка и го същия?